Здравейте, аз съм Юлиан Огнянов и съм един от топ лидерите на компания LR Health and Beauty в България. В това видео искам да ви дам информация за това точно как работи бизнес модела на компанията, как вие може да подобрите стила си на живот, ползвайки продуктите и препоръчвайки ги на вашите приятели и познати. Много информация може да се каже за чудесния бизнес модел на LR Health and Beauty. Искам да ви кажа, че повечето хора започват бизнес като цяло с желанието си да получават повече пари. В традиционния бизнес това често означава по-малко свободно време, повече енергия, стрес, много рискове, инвестиции, какво ли още не. Но в LR ние можем да изградим успешен бизнес без всички тези неща. Напротив, придобивайки повече успех, развивайки се в кариерата с LR, вие ще придобивате освен високи доходи, ще придобивате стабилност на дохода, ще придобивате повече контрол над собственото си време или иначе казано свободно време, което да давате на вашето семейство, хората, които обичате. Ще имате повече възможност да пътувате по света, защото няма да сте ограничени и зависими. Като цяло, с бизнеса с LR вие ще може да изградите един стил на живот, който може да се оприличи с една много важна дума и това е свобода. Аз развивам бизнеса близо 10 години. Още в първата година за нашето семейство дохода от LR стана основен доход и основно занимание за нас. От тогава сме професионалисти. Ние сме MLM предприемачи и в това видео наистина искам да ви покажа моя поглед към бизнеса с LR, информация от личния ми кабинет и много неща, които съм сигурен ще ви дадат възможност да разберете отвътре как работи този бизнес модел. Според мен, най-добрият избор за обикновения човек да придобие необикновени резултати в днешно време, да промени живота си, във време в което изобилства около нас от възможности, ние трябва да определим коя е добрата възможност и подходящата за нас. Има много възможности, които ви обещават бързи печалби, забогатяване. Тук няма да ви говоря за това. В LR човек, който се развива в кариерата, той вижда преди всичко за себе си стабилност. Възможност да изкарва наистина високи доходи, но те да бъдат стабилни, да бъдат за цял живот и включително да остави това в наследство. Естествено, тези неща не стават бързо, както Рим не е построен за един ден, и ако вие сте готови да се обучавате, да следвате стъпките на успешните хора преди вас, да полагате действия ежедневни с постоянство, то вие практически бихте могли да изпълните едни от най-големите си мечти в живота. Нека да ви покажа личния си пример сега и да ви обясня как работи бизнес модела. Ще ви дам един кратък пример, който вярвам, че ще ви стане много ясен. Представете си, който иде магазин, или да кажем верига от магазини. В случая ще ви дам за пример Метро. Защо Метро? Защото в Метро вие знаете, че няма как да влезнете и да си купите просто продукти. Вие трябва да бъдете регистриран клиент на Метро. Или иначе казано да имате карта. Нали така? Окей, следвайте тази логика, именно заради това ви показвам примера с Метро. Да кажем, че вие сте открили магазина, регистрирали сте се като клиента с първите си покупки и оттам нататък почвате да ползвате вашата карта, за да си пазарувате ежемесечно най-различни продукти. Оставате доволни, добра цена, добро обслужване. Какво ще направите? Естествено, ще препоръчате магазина на ваши приятели и познати. Нормално е те също да пожелаят да правят своето ежемесечно потребление там. За да стане това, те също трябва да се регистрират. Кой, освен вие, ще ги заведе в магазина и ще ги регистрира? Точно така, за да имат всеки един от тях своята карта. За да не се налага вие да му продавате. Те ще могат сами да отидат в магазина и сами да си пазаруват. Разбирате ме, нали? Нормално е във времето те да пазаруват, да правят свои обороти в този магазин. Хубавото е, че оттам нататък магазина ще знае колко вие пазарувате и колко те пазаруват. Това е оборот. Оборот, който се случва, замислете се, благодарение именно на вас и вашата препоръка. Какво ще стане, ако те също останат доволни? Вашите приятели и познати. Естествено и те ще препоръчат на свои приятели и познати, дори може би хора, които вие не познавате. Със сигурност. Представете си, че във времето оборота, който тази потребителска мрежа, която вие изградихте, почне да прави едни добри обороти и достигне 12 000 лева, ето, например, в този пример, на месец. Какво ще получите вие от тези 12 000 лева? Все пак, вие сте причината този оборот да се случи, чрез вашата препоръка, нали така? В този пример, вие няма да получите нищо. Няма да получите пари, няма да получите процент от това. Просто така работи традиционния бизнес и вие много добре го знаете. Иначе, замислете се колко пъти до сега препоръчахте вашето любимо заведение, филм, книга. Ако всеки един търговец ви даваше процент от оборота, който вие сте му създали,
може би до сега щяхте да сте милионери. Но не се случва така. Тези пари отиват всъщност за медии, за списания, за билбордове, за рекламни брошури по почтите и за всякакви неща, с които магазина се стреми да привлече повече клиенти. Но вие знаете, че една от най-силните реклами в света всъщност е доволния клиент. И това, което вие направихте в този пример, е как работи бизнес модела на Еуер. Аз почти ви отговорих на вашия въпрос. Точно по този начин. Нека да видим. С първата си поръчка към Еуер, вие получавате собствен номер или тъй наречения код. Наричате се вече сътрудник на Еуер. Не се плашете. Сътрудник в Еуер не означава нищо свързано с задължения от всякакъв род. Вие сте просто VIP клиент, защото от този момент нататък, чрез вашия номер, вие имате достъп до завода и можете да си поръчвате когато и каквото искате, пак подчертавам без задължения, доставяйки го на вашата врата на третият работен ден. Поръчките стават много лесно. Имейл, телефон, онлайн магазин, на който както му е удобно. За да направите първата си поръчка и да се регистрирате като сътрудник на Еуер, трябва някой друг сътрудник да ви съдейства за това. Така че оттам нататък вие ще може да се обслужвате сами от Еуер, без да се налага някой да ви продава. Вие вече имате достъп. Замислете се какво ще значи това за вас. Достъп до немски завод с висококачествени натурални продукти, произвеждани от лекари, произвеждани с цел да работят. Много от продуктите, всъщност всички продукти на Еуер имат най-различни сертификати за това, че са качествени, за това, че са чисти, натурални. Мисля, че това е нещо, от което ще станете изключително доволни. И от тук нататък, замислете се, оборота, който до сега сте правили в дадени магазини, той ще бъде отчитан като ваш личен оборот. Защото вие ще имате право на възнаграждение на база този оборот. Но как може да увеличим своя оборот и да получаваме повече възнаграждение? Много просто. Първото действие е да ползваме за себе си, второто действие е да препоръчваме. Когато вие препоръчвате на ваши приятели и познати, вие разширявате пазара на Еуер. Вие разширявате оборотите на себе си и на компанията. Това компанията го отчита и знае всеки един човек, на който вие сте споделили за Еуер, за продуктите. Също така, всеки, на който вашите приятели и познати са споделили. И така във времето вашите обороти могат да растат практически без ограничения. Поради причината, че компанията оперативно работи в около 30 държави, вие може да споделяте на приятели, които са във вашия град, в съседния, в вашата държава или във всяка една от всичките тези 30 държави. Всъщност нямаме ограничения. По този начин може да развием един международен пазар, съответно международен бизнес. Вижте, в случая, нека да кажем, че отново във времето се е създал един оборот от 12 000 лева, препоръчвайки на различни хора, показвайки им продуктите, оставяйки доволни и така нататък. Цял живот ползваме и препоръчваме, тъй или иначе, както казах. В случая обаче в Еуер имаме освен възможност да ползваме нещо качествено и да получаваме възнаграждения за това, че сме препоръчвали. Маркетинг плана на Еуер е това, което дава възнагражденията на всеки един сътрудник. И на база вашия оборот и оборота на цялата ви група, вие ще получавате конкретен процент. Няма да влизаме в детайли, в случая ще ви покажа просто първата бонус скала, която гласи: над 250 ПВ оборот, а ПВ-то е вътрешната валута на Еуер, едно ПВ в България е около 1 лев, значи над 250 лева оборот, вие получавате 3% възнаграждение. Над 506 и така виждате над 12 000 лева оборот, вие получавате 21% възнаграждение. Компанията ще ви даде възнаграждението на вас и в същия момент ще възнагради хората във вашата група, които също са постигнали някакъв процент. Нормално е. И най-хубавото е, че компанията плаща на всеки толкова колкото е заслужил, без да ощетява някой. Това е изключително честно и справедливо, защото приятелите и познатите, на които вие сте споделили и дали възможност да ползват качествени продукти и да увеличат дохода си, вие няма да ги ощетявате. Всъщност вие сте позицията на даващия и се развивате и получавате колкото повече давате. Колкото повече информация, съвети, насоки от вашия личен опит можете да дадете и да развиете по-голяма потребителска група след вас. Какво се случва в този пример? Ще ви кажа. След като вашите партньори получат това, което са заслужили, вие в крайна сметка, в вашата банкова сметка ще получите около 10-15% от целия оборот на вашата група. Или иначе казано, с 12 000 лева оборот, вие ще сте на ниво младши лидер на група, което ще ви носи ежемесечен доход от 1500 лева. И тук бързам да отговоря на въпроса защо ежемесечен. Замислете се,
Вие един път давате информация на тези хора за Awear, за продуктите, оттам ги регистрирате и те почват да ползват сами. Вие не им продавате, вие не им носите с пликове, турби, вие не сте дистрибутор. Вие сте човек, който просто дава информация. След като дадохте един път информацията на вашите приятели, познати, те на своите, оттам нататък всеки един със своя номер може да се обади и да си поръча продуктите, които желая. Ако хората ползват и обичат продуктите, което е лесно, защото, както ви казах, те са висококачествени, немски, сертифицирани, натурални, хората ще си поръчат всеки месец, защото продуктите за личен хигиена и здраве свършват. Свършват, което означава, че хората ще поръчват отново и отново. Следващия месец цялата тази потребителска мрежа, която вече сте създали еднократно, отново ще поръча, ще ползва продуктите и вие отново ще имате оборот, върху който ще вземете вашия процент. Звучи прекрасно, нали? Точно по този начин се създава един голям бизнес. В случая нашата роля като сътрудници на Awear не е дистрибуторска или търговска. Ние сме по-скоро рекламен отдел. Рекламният отдел на Awear. И колкото повече промотираме и рекламираме продуктите, ползите на бизнес модела и колкото повече хора откриваме, които ги желаят за себе си, толкова повече ще увеличаваме своя доход. Разбрахте ли сега защо да развиваш бизнес с Awear не е като да развиваш традиционен бизнес с всичките тези тежести на своята глава. Аз лично съм правил традиционен бизнес и още си спомням колко рано ставах, колко късно се прибирах и как цял ден фърчах по най-различни задължения, инвестирайки и рискувайки всеки ден това, което съм инвестирал. В Awear въобще не е така. Вие не е нужно да напускате вашата основна работа, основен бизнес да кажем. Просто ползвайте и споделяйте. Какво ще означава за вас, ако след няколко месеца получавате 1000-1500 лева допълнителен доход на вашата основна дейност благодарение на Awear? Вие сами може да отговорите на този въпрос за себе си. Може би много от хората ще покрият различни разходи, може би някой кредит, може би ще пътувате повече. Не знам какво ще означава за вас това, но знам, че можете да се възползвате. В това ниво компанията ви дава и нещо допълнително. Има известна автомобилна концепция на Awear с Volkswagen, Mercedes и Porsche. Сега ще ви обясня логиката. На това ниво компанията ви бонусира с напълно оборудван и поддържан чисто нов Mercedes A-клас, за да може да покажете вашата успешна история на повече хора. Компанията знае, че ако ви помогне да вдъхновите повече хора да тръгнат по вашия път на развитие на бизнес, също бизнеса на компанията ще процъфтява. Така че съвсем логично е един голям търговец, за който вие създавате пазар, да ви бонусира по най-различни начини. В случая на нашия бизнес, вашата успешна история е това, което ще прави все повече вашия успех и ще вдъхновява и мотивира все повече хора. Така че, ето как можете по един обикновен начин и най-важното с неща, които правим цял живот, да ползваме, да сме доволни и да препоръчваме, да увеличите своя доход, включително да създадете един сериозен и основен бизнес за себе си, с основни доходи, международен. Уникално е. Маркетинг плана на компанията е честен, ясен и прозрачен. Също така бих казал постижим. Защото всеки един стартира със своята първа поръчка на продукти за лично ползване. Без инвестиции, без рискове, без да отваряме магазини, без да плащаме наеми. Просто поръчваме поредните продукти, които тъй или иначе ще купим от магазина, от Awear, за първи път от немски производител с високо качество. Опитваме ги, оставаме доволни и оттам нататък почваме да препоръчваме. Маркетинг плана не е ограничен. Колкото повече вие разширявате вашия пазар и оборотите на вашата група, толкова повече и доходи ще получавате. Така че представете си колко пазар ни очаква в 30 държави, колко хора искат да ползват нещо качествено, което да им върши работа, да остават доволни, колко хора искат да увеличат дохода си чрез бизнес, който да им дава свобода, а не да ги заробва. Със сигурност бих казал милиони. Те чакат нашата информация, те чакат информацията от вас, така че не се бавете, вземете вашето решение и започнете да развивате своя пазар с Awear. Неограничен маркетинг план означава това, че вие няма да имате ограничения в нещата, които можете да постигнете. На един първи етап може да искате да си покриете разходи в ежедневието, както казах, кредити или други неща. Но във времето, когато ги покриете, ще може да мислите и за други мечти. Все по-големи. Така че чували сте, че човек е голям колкото са големи мечтите му. С Awear и маркетинг плана на компанията всеки може да бъде един много голям човек с големи мечти и най-важното начин да ги постигне, което мисля, че е основното.
А сега нека ви покажа и моя личен кабинет в Awear с повече информация от това как се случва бизнеса. И така, нека да ви дам пример от личния си кабинет. Това е сайта на Awear, натискаме вписване на сътрудник, за да влезем в частта на сътрудници. Това е моя код, парола, влизаме. И какво може да видим от този личен кабинет? Главното е нашата мрежа, оборотите, които тя създава. Нека да натиснем тук вашият оборот. Това е нашият оборот за в момента е началото на месец септември, над 11 000 лева, но нека да върнем на месец август 2018, един завършен месец. Виждате, личното ни потребление за месеца е 108 лева. Ползваме, разбира се, продуктите на Awear всеки един месец. Обаче, оборот от цялата ни група надвишава 63 000 лева. Виждате силата на мрежата, когато създавате мрежа след себе си, информирайки хората. Ето това са всички хора, на които ние лично сме споделили за Awear и сме ги регистрирали, за да имат те своя личен достъп до компанията. Нека да натисна сътрудници с оборот. Виждате, че има хора, които, да кажем, просто ползват продуктите за себе си, без да правят бизнеса, понеже в Awear, както казах, няма задължение. Други правят бизнеса като хобби, като допълнителен доход. Няма лошо, разбира се. Някои обаче правят бизнеса съвсем професионално. Виждате тук партньор с над 30 000 лева оборот, друг с 9 000, тук имаме с почти 3, тук с 12 000. Така че хората са различни и всеки прави това, което желае и се възползва от маркетинг плана на Awear до там, докъдето желае. Това е уникално. Всеки е свободен да прави това, което иска. Но, ползвайки бизнес модела на Awear, ползваме и препоръчваме, вижте какъв оборот създава нашия бизнес. А сега ще отида в частта за партньори, за да ви покажа какво е нашето възнаграждение, което получихме на база този оборот. Нека да влезем тук в онлайн бонус и да видим възнаграждението ето за месец август 2018 година. Сваляме го на компютъра. Това е една разпечатка, която всеки един сътрудник получава всеки един месец, за да може да види откъде и колко възнаграждение е получил. Това са линиите, партньорите, които ние лично сме регистрирали заедно с техните обороти. Тук пише колко дадена линия от партньори, група от партньори също е получила като възнаграждение и съответно колко е нашето възнаграждение върху съответната група от партньори. Имаме бонус лична отстъпка, лидерски бонус, специален бонус. Общо възнаграждението ни за месец август е 7247 лева и 0,3 стотинки. Възнаграждението в Awear се плаща до стотинки. Виждате, че с Awear човек може да изгради един бизнес международен за високи доходи. А това не е просто едно занимание за допълнителни 100 или 200 лева. Всеки може да започне без риск, без да инвестира крупни суми, без да поема отговорности за офиси, наеми, работни лица и така нататък. Всеки може да започне просто да ползва и да препоръчва, но с времето може да изгради и стабилен, висок доход. Стабилен и висок доход и да сбъдне големите си мечти. Понеже маркетинг планът не е ограничен, ние естествено продължаваме напред, стремейки се да увеличим своето възнаграждение и да дадем още по-силен личен пример на хората, които са ни последвали в нашия екип и тези, които искат да променят живота си. А сега ще ви покажа как нашия екип може да ви помогне да успеете в Awear. В нашия екип имаме разработена специална система за увеличение на дохода с Awear. Нейното име е Leverage 21. Leverage от английски означава lost или преимущество. С какво ще ви помогне нашата система да се развивате в бизнеса? Ами, ще ви кажа така. Системата побеждава уменията. Това практически означава, че независимо какви умения имате преди да започнете бизнеса с Awear, ползвайки една готова система, която да ви поведе, да ви покаже пътя, практически като GPS към успеха, то няма значение какъв е вашия предишен опит. Вие можете да се справите. С какво Leverage 21, нашият екип, нашата система, ще ви бъдат полезни? Нека да видим. Първо, обучението при нас е основано на резултата на успешни партньори. Вие няма да чуете съвети на база теорията и на някой, който не е минал по пътя. Всичко, което ще получите като техники, като съвети за развитие, то е изпробвано във времето с много хора, десетки, дори стотици хора, които са придобили своя резултат, минали са по пътя и всичко, което ще получите от нас като съвет, то вече е пробвано и опитано. От вас зависи да тръгнете смело и уверено по пътя. Освен това, в система Leverage 21 ние създадохме за вас
много работещи инструменти за по-ефективна работа. Това, което различава аматьора от професионалиста, всъщност са инструментите, с които той работи. Нали така? В нашия бизнес инструментите могат да бъдат много неща, но нека да кажа няколко. Видеа за представяне на бизнеса и продуктите, уебсайтове с информация, фейсбук групи, още много неща, които ще ви помогнат да работите професионално. И най-важното, вие никога няма да се притеснявате, особено в началото, за това какво ще обяснявате на вашите кандидати. Доколко сте запознати с информацията или не сте, това е често притеснение, между другото, във всеки един сътрудник, който започва и няма предишен опит. От вас няма да се изисква да обяснявате дълги часове информация или да отговаряте на удобни въпроси. Цялата информация, която ще показвате на вашите кандидати, ще бъде под формата на тези професионални инструменти, така че ще може да работите от първия ден изцяло професионално. В система Leverage 21 също така сме подготвили за вас последователен план на действие, който първо вие лесно може да дуплицирате и второ може да покажете на вашите нови сътрудници и те да го повторят. Дублицирането е един важен термин в нашия бизнес и не означава просто дубликация, ами означава повтаряне на определени действия, водещи до успех. В система Leverage 21 вие ще може да повтаряте действията на вече успели в бизнеса хора. Затова, както казах, пътя към успеха може да бъде посочен като карта и за вас той да бъде оттъпкан предварително. Leverage 21 ще ви научи и на предприемачески подход, чрез който да развивате бизнеса и в който да уважавате себе си, най-вече. Един от най-често разпространените митове в нашата професия и бизнес е това, че хората, които се занимават с него, разнасят каталози, звънят по звънци, често са нахални или тормозят хората с информация, но ние няма да правим това с вас. Нашата работа е просто да дадем информация на хората за това, което притежаваме, за бизнес възможностите, за ползите от продуктите и те сами да направят своя избор. Който иска, иска, който не иска, не иска. Така че може да уважавате себе си на 100%. Освен това, в Leverage 21 техниките за получаване на бързи доходи от продажби също са на лице. Често се случва нови сътрудници да искат да изкарат бързо джобни пари, първите си доходи. Това може да го направите с нашите техники за бързи продажби, които са изцяло лесни за дуплициране отново и са много интелигентни, така че, пак казвам, няма да досаждате на никой. Освен това, методи за построяване на стабилен и висок доход. Знам, че повечето сътрудници, които стартират в ELR, те искат да постигнат висините, да имат високи, стабилни доходи, но това се случва, когато се ползва една система на работа. Нещо, което да може да се развива и да расте. Именно това ще ви дадем в Leverage 21. Множество техники да постигнете именно това. Освен това, обкръжение и подкрепа от успешен екип. Знаете ли, човек с какъвто се събере, такъв става. Чували сте го много пъти. И в Leverage 21 ще ви предоставим атмосфера от позитивни, развиващи се партньори, вървейки по същия път, по който сте тръгнали и вие. Имаме множество събития, обучения, представяния, тимбилдинги, както онлайн, така и на живо. Събития, на които може да присъствате и да се зареждате от енергията на целия екип. Със сигурност това ще ви бъде много полезно. Освен това, в Leverage 21 имаме и множество информационни канали, с които да не пропускате нито една важна информация. Успехът не е случайност. Това в нашия екип го знаем. Затова ще ви предоставим всичко това наготово, за да може да тръгнете по един оттъпкан път, да сте уверени. ELR предоставя наистина чудесен маркетинг план, чудесен бизнес модел, с който всеки един може да тръгне по пътя на своите мечти. Leverage 21 е GPS-а, картата към успеха и двете в комбинация ще бъдат това, от което имате нужда на 100%. Знаете ли, съберете повече информация, ако ви е нужна и със сигурност, ако имате въпроси или решите да стартирате, то свържете се с човека, който ви е дал това видео. Но ще ви кажа, не губете време. В бизнеса с ELR стартирате просто с първа поръчка на продукти за лично ползване и не рискувате абсолютно нищо. Ще имате достатъчно време да натрупате уменията, с които ще може да направите професионален бизнес. Но не губете време, защото вашето обкръжение ще чуе рано или късно за ELR. Все някой ще даде тази информация на хората, които вече познавате. Нека този човек да сте вие. Най-добре, вместо някой друг, нали? За да може вие да получавате доходите и оборотите в бъдеще от това, че сте препоръчали. Затова разгледайте информацията, задайте своите въпроси и в следващите 2-3 дена максимум вземете вашето решение да си дадете шанс. Да си дадете шанс да тръгнете на едно пътешествие с начало, но без край.
по пътя към вашите мечти. Аз съм Юлиан Огнянов и за мен беше огромно удоволствие да ви представя тази информация, с която вярвам, че ще ви бъдем от полза и изцяло полезни. Окей? Желая ви успех и до нови срещи!